България не е закъсняла с подаването на документи за домакинство на Европейската агенция по лекарствата, уверяват от Министерството на здравеопазването. Според заместник министър Мирослав Ненков, страната ни има реален шанс да стане седалище на тази престижна агенция, в която работят над 800 висококвалифицирани специалисти. Много ми е неприятно, да слушам всякакви хора, които по всякакви начини ми обясняват как нямаме шанс. Това, уважаеми, не е вярно. Това не е вярно, защото какво е на София, кое е лошото на България, че да не може тези сериозни професионалисти и техните семейства да дойдат при нас? Кое, ми кажете, е лошото на България, освен че е бедна? Аз лично бих възприел като, как да кажа, като доказателство, ако спечели някой от големите столици, което може да стане, може да не стане, като доказателство за това, че Европа върви на две скорости. EMA. You don't know me, because I live on the far side of the continent. Imagine we use a Middle Earth map if you are in the Shire. България вече има сайт и видеоклип, с който представя София като евентуален домакин на EMA. В това видео са показани природните красоти на България и на столицата ни, нейната вкусна кухня, хора и традиции. Вие казахте, някой отзад каза, това България ли ми? Де, това е България, така изглежда. Ние си знаем нашите си кривини. Обаче няма нито едно място на света или в Европа, или в така прехваления цивилизован свят, където да няма кривини. Няма някъде, дето да е супер яко. Нашите приятели и роднини, които работят и живеят в чужбина, идват тук да си правят зъбите. Защо? Щото е лошо. Идват тук да си оперират жлъчките. Защо? Нали са много хубави у нези болници и е някаква страшна здравната система в западния свят. В момента EMA е базирана в Лондон, но след излизане на Великобритания от Съюза, агенцията трябва да се премести. Къде? Отговор на този въпрос ще получим през ноември, когато трябва да стане ясно и решението на Европейската комисия. И тук ние имаме реалния шанс да получим подкрепата на тези държави, които не участват. От 28, 19 участват само. 19 кандидатстват за EMA. Това са трите прибалтийски републики. Литва, Латвия, Естония, Чехия, Унгария, Словения, Кипър и Люксембург не са подали, не кандидатстват за EMA. Реалният шанс е ние да получим тяхната подкрепа. Реалният шанс е да участваме и да получим подкрепа, просто защото на територията на нашата страна няма нито една европейска агенция. Нормално е да бъде подкрепена, да бъдат подкрепени Балканите по някакъв начин. Ако България бъде избрана, Европейската агенция по лекарствата ще се разположи в София Тех Парк. За целта ще бъде построена и чисто нова сграда. Самото преместване на агенцията ще се случи през 2019.